Tot. Da, ne dăm 180 de cățămulet. Копеле с това колело изобщо не се усещат тия корени. Баси майка. Баси майката. Изобщо. Баси майката. Е, баси майката. Копеле, не е истина, не е истина. Е! Оп, оп! Спираме. Нагоре се пречуках. Баси майка. Опа! Добре ли си? Мега смут, мега смут! Тук мега супер е, бафа майка! Едно кръв. На едно кръв. Направо. Не, определено се изморихме.